Специално за тържеството пристигна командирът на военно-въздушните сили генерал-майор Димитър Петров. Човек, който за нас е пример, тъй като в момента пак сме в един период, който трябва да поемем по нов път. За да гледаме напред, да гледаме в бъдеще, ние трябва да познаваме историята си и да се учим от хората, които тогава са били единни, заедно, мотивирани и са работили в името само единствено на България и на родината. Ангел Кибарски се трогна от даровата, торта, изненада на която бе изобразен неговият самолет. Херметичен шлем, поставен на елемент от крилото. А командирът на авиобазата му връчи носят бойно дежурство. Не съм очаквал такова уважение. Бил съм наистина достоен на поста си като летец-изтребител, но като редови, като изпълнител, като боец, не съм очаквал, че днес ще бъда толкова много уважаван, награждаван. Ветеранът бе много развълнуван от срещата с самолета, с който е летял в средата на миналия век.